когато ти си лидер на една група, на една партия, заставаш отпред, не мишкуваш, не се измъкваш от проблема по пантофи, не изчезваш от мястото на политическото сражение, скрит на задната седалка на автомобил, за да избягаш, както се е случило излизането на Ахмед Доган от сарая. Така ли се е случило? Така се е случило. Да излезеш скрит на задната седалка на Рамадан Аталай и да избягаш от сарая в Росенец. Рамадан Аталай извел Ахмед Доган от сараите в Росенец. Така казва охраната на комплекса. И да изчезнеш някъде. Къде вие знаете ли къде е Ахмед Доган? Не знам. И мисля, че никой не знае. Вероятно някъде е скрит от неговите хора. Но защо е скрит? Аз не познавам Доган в този вид, в който той в момента изглежда в очите на обществото. Не го познавам като човек, който да се страхува. Защото той вероятно сега се страхува. Да се скриеш от всички, значи се страхуваш. Ще спечели ли той, ако излезе напред, т.е. върне се в оперативната политика, макар и в контекста на предизборната кампания и да поведе тези хора, които са зад него? Разбира се, че ще спечели. Това му е единственият ход. Единственият ход на Доган е да излезе напред. Така ще спечели, така ще консолидира партията си, така ще защити това, което той е направил в последните 35 години. ДПС е образ и подобие и негово. Никой друг не може да застане начело на ДПС. И вижте, затова и катастрофираха всички проекти, които той ги слагаше начало на ДПС. И Местан, и Карадая, и самият Пеевски. Никой не може да поведе ДПС. И ако Доган не застане и не поведе партията си, тя просто загива.